Събуди се време за рубриката на Краси Боев «Нищо лично», а разговорът ни днес ще бъде със сладко-солен привкус и с нула калории. Защо, Краси? Здравей, честита баба Марта. Честита баба Марта. Срещнах се през тези години с десетки, дори стотици жени, които са фитнес кралици и които знаят как да се хранят здравословно. Този път беше време да се срещна с един фитнес крал, който се оказва, че знае много повече от всички други жени как да се храни здравословно, как да ядеш сладко, сладкиши, торти и бисквити, всичко, което е забранено. Чак невероятно би звучи и невъзможно. И в същото време да изглежда перфектно. Краси, аз пък през годините също съм се срещала с фитнес инструктори, мъже и жени. И когато съм ги питала за съвети, всички са ми казвали: Мартина, 90% е храната и само 10% е спорта. Да. В този репортаж ще те видим и на пътеката, ще те видим и да хапваш. Ти изчисли ли колко калории погълна по време на това интервю и колко изразходи? Нямах никакъв шанс да не изчисля, защото следващия мой герой, който ще видите, изчислява всяка храна, която той види, я вижда в калории. Той ни я вижда като както ние виждаме една вкусна торта. Само тук е важно да кажем, че той е специалист. По-хубавото е, че той е специалист в здравословните сладкиши. И не само това, а той е създал и една невероятна книга, в която пише здравословни сладкиши, така че ние да за първи път нашата мечта е изпълнена. Ние може да ядеме сладко и то да не ни се трупа по... Ще видим ли конкретни рецепти в този репортаж? Сигурна съм, че всички вече са застанали пред малките екрани, са наострили уши за рецептите. Бърза, простичка рецепта, точно за неделя. Между другото, сега могат всички, като я видят, направо да си я приготвят, защото е много лесна. Ако имат всички продукти. Хайде, да го видим действието, да почнем човек. Да готим. Благодаря ти. Колегата, жили? Не. Големи тежести. Така. Уважаеми зрители, представям ви Геннади Геннадиев, фитнес инструктор. Нищо странно до тук, нали? Но внимание, фитнес инструктор, който написа книга. Нали така? Точно така. Вероятно е любовен роман. Не, напротив, не е любовен роман, а книга за здравословни десерти. Заповядай. Така. Това е моята книга. Което също звучи, между другото, много странно. Фитнес инструктор, който написа книга как да лапаме сладко и в същото време да сме с перфектна фигура. Но не какво да е сладко, а здравословно. Възможно ли е това? Абсолютно. Когато е с хубави съставки, това по никакъв начин не вреди на нашата фигура. Фигура. Ти хапвал ли си от тия неща? Хапвам които? Всеки ден, както ни видиш, няма никакви поражения. Какво пише тук? Какво има? Тортички? Торти, бомбони, мъфини, сладкиши. Обещаваш ли, че който чете от твоята книга трупа мускули без да тренира залата? Не точно, трябва малко усилие по отношение на тренировките да се полага. Ами ако искаш да започнем тогава тренировката, за да трупаме знания и мускули. Айде, действаме. Заповядай сега да започнем нашата разходка в парк. Опа! Да. По-бавничко няма ли? Това е най-бавното, съжалявам. Няма по-бавно от това. Аз имам чувство, че препускаме. Не, Гена. Сме далече от това, Краси. Не се ли притесняваш, Гена, че влизаш в един изцяло женски свят с книгата за здравословни десерти? А, не, напротив. Защо? Мъжете също могат да бъдат доста добри готвачи, а пък и моята идея е да им помогна. Да ядат сладко и да изглежда добре. Защото това е женска работа. Жените обичат да си разменят рецепти, готини, които хем да е вкусно, хем да е здравословно. Ами аз като човек, който дълго време е пазил диета и се е налагал да се ограничава от доста сладки неща, общо взето Краси съм търсил вратички, така че да успея и аз да хапна нещо сладко, което по никакъв начин да наруши моят хранителен режим, да е си хубави съставки, общо взето така събирах рецепти и това е крайният резултат. Как обаче се реши наистина да го направиш? Ами процесът беше доста дълъг, около няколко години ми отне цялото това нещо. Събирах рецепти, повечето сам съм ги измислил, някои съм заимствал като идеи,
Заменил съм просто съставките с техни здравословни альтернативи, с пълнозърнесто брашно, кокосово захар, кокосово масло и така нататък. Ти, между другото, изпревари един мой много важен въпрос. Сигурен ли си, че тази книга не си е напълнил с рецепти от интернет? Абсолютно не. Аз съм ги измислил. Всички са мои и са доста лесни за приготвяне. Разкажи ми за самия процес на писането на книгата. Записките бяха в отношение на смятане на калориите, на хранителните стойности. Общо взето идеята ми беше по всякакъв възможен начин да намаля калориите, да увелича белтъчините, без това по никакъв начин не се отрази на вкусовите качества. Вярвам, че съм успял. Това е един по-различен стил на писане на книга, така ли? При всички положения, да. Дори нещо да се получи вкусно на пръв поглед, опитвам се да урежа още 10 калории, още 10 калории, ако може един мъфин да не е 200, да е 150 калории, така че да е все по-низко калоричен. Здравословното хранене от една страна и тренировките от друга върват ръка за ръка, така че двете неща са взаимосвързани и според мен се допълват доста добре. Тук за здравословно хранене, не му ли мина модата на това здравословно хранене? О, по никакъв начин. Според мен даже те първа все повече и повече ще навлиза. Хората се опитват все повече да се хранят здравословно, да избягват вредните поръжени и мазни неща и търсят някакви алтернативи, така че мисля, че те първа това нещо ще навлиза в нашето ежедневие. Топ 3 на най-вредните неща. Бързо, кажи. Може би пържено, тестяно, газирано. И алкохол. Четвърто. Нека са 4. Нека са 4. Да. Защо? Хома на алкохола. Ами алкохола наскоро беше разбит мита краси за полезно количество алкохол. Общо взето минусите са доста повече от плюсовете, така че за съжаление няма полезно количество алкохол. Една чаша вино вечер подобрява кръвообщението и подобрява апетита. Апетита със сигурност. Въпросът е, че минусите са повече от плюсовете и метаболитните процеси, които настъпват след като го приемем, нанасят повече вреди, отколкото са ползите. Дори една чаша. Дори една чаша, съжалявам. Геннади, това ли е сега? Днес менюто е протеинови мъфини. Протеинови мъфини. Точно така, много ниско калорични при това. Сутринта ли ги приготви? Да, пресни са. Пресни? Абсолютно. Колко калории имаме тук? В един има 144 калории. Сигурен ли си? 100% съм сигурен, смятал съм ги. Оригиналната рецепта, принципно краси е 161, аз обаче открих вратичка и успях да ги намаля с още 17. Всяка намалена калория е спечелена битка. Абсолютно, да. Важното е да пресмятаме нещата. Да пробваме, ако искаш тогава да видим. Така. Ти няма ли да вземеш един? Ще взема, защо не. Или тази фигура не върви с тия. По никакъв начин, няма по няколко на ден. Добро. Шоколадови, нискокалорични, 7 грама протеин в един мъфин. Можем да дадем това. Къде ги създаваш тези неща? Вкъщи с тия две ръце. Може ли ми покажеш, защото искам да съм сигурен, че ти наистина го можеш това? Разбира се, заповядай в кухнята и ще покажа. Ще отидем ли? Заповядай. Днес ви приготвя овесени спрети, овесени ядки, без захар, без брашно и много ниско калорично. И с течен шоколад, нали? Ами не, с мед, ще те разочарова, но пък не са по-малко вкусни от тези с течен шоколад. Давай да започваме тогава. Започвам. Слагаме няколко яйца. Важно е да пресмятаме всичко, да се пресметят и хранителни стойности. Слагаме овесени ядки. Вадиме калкулатора. Вадиме калкулатора и пресмятаме 70 грама овесени ядки. В една гофрета имаме 16 грама въглехидрати. Обаче с банана дигаме рязко. С банана дигаме рязко, с меда още малко, но все пак прекаления светец и бълго не е драг. Слагаме кокосово масло, то е доста по-полезно от стандартното. Съчетаваме полезното с приятното. Всичко е много вкусно и полезно. И една голяма лъжица мед, виждам. 30 грама, не повече. Колко калории има в това? Защото аз вече почнах аз да изчислявам, но това има около 200-200 и малко. Бях малко по-щедър с пъстъчното масло, така че да е вкусно, освен здравословно все пак. Прекрасно. Радвам се, че ти харесва. Кое беше първото, Геннади? Фитнеса или готвеното при теб? Ами започнах първо с тренировките, като всеки тинейджър с идеята да направят големи мускули, да ям бицепси, мочки. И след известно време разбрах, че само с тренировки не става. Общо взето, човек трябва да се храни правилно, да се възстановява адекватно. И така малко-малко почнах да се интересувам за хранене, че трябва да приемем повече белтъчини, да се храна по-здравословно. И общо взето тренировките са първи. На колко години си?
Сега съм на 29. За доста малко време свършил доста работа. Ами все пак са 16 години. От 16 години тренирам. И имаш ли успехи в фитнеса? Участвал съм на две републикански първенства по културизъм. Имам едно пето и едно трето място бронзов медал. Освен това съм и участник на две световни първенства по натурален културизъм. Кой е това? Ами това е културизъм, на който се прави допинг тест, правят ни кръвен тест и ни взимат урина, така че да не взимаме никакви забранени стимуланти. Не беше много по-лесно на времето да си вземеш там този коктейл, който се прави, инжекция, бум в мускулите и започваш и се изгубваш. Доста хора така са привлечени от по-лесния вариант, но аз общо взето избрах начинът, при който освен да съм така добра физическа форма и да съм здрав, и това е моят начин. Това не е много труден живот. Постоянно да мислиш колко калории има в чинията ти, колко калории има в тая чаша, какво се случва като изпиеш тая глътка алкохол с организма ти. Ти представяш ли си ги тия неща в главата? Абсолютно да. Като погледна храната и виждам общо взето хранителни стойности, не виждам колко е вкусна. Много ще виждаш цифри тук, не? Да, да, да. Тебе да, са една табличка. Да. В момента това става на табличка. Точно така, да. Около 250 калории, виждам и 12 грама мазнини, но пък са доста вкусни и ако са пресметнати и влизат в дневно ни прием, няма нещо лошо да ги хапна. А не се ли предвесняваш, че живот и здраве след години, така или иначе природа си взима своето? Ще започнат мускулите, колкото и да такова започват мускулите, леко да увисват, шкембе лекичко се пуска, няма начин. Шкембето не се пуска така от годините краси, а от промяната на начин на живот. Така че ако човек не я промени, ако тренира регулярно, ефектът с напредна възрастта, негативния, е доста по-слаб, отколкото ако се отдаде на така нездравословни навици и порядки. По-простичко ще те питам. Не те ли плаши старостта? Не, напротив. Човек, когато е активен, минусите на старостта са доста по-малко, отколкото когато се отпусне и се остави по течението, така да се каже. А не се ли страхуваш от нещата, които ти вредят, но ти не можеш да промениш? Сега толкова модерно да говорим за въздуха навън. Там няма как да избягаш. Така е, да. Затова обаче тук организирам и за моите клиенти в фитнеса, спортни лагери, високопланински, ходим на морето, излизаме извън София, където се зареждаме така, освен с кислород, с много положителна енергия. За всичко имаш от. Абсолютно, да. Здравословен живот. Здравословен живот. Пожелавам ти. Благодаря. Успехи на тези. Следващото ми